Ето как се пръска за дървеници. Почваме от чершафите, от завивките. Напръскваме 2 квадрата на земята и почваме всички напръскани завивки да ги слагаме там. Ето едно голямо гнездо на дървеници. Доста голямо. Тук имаме още едно по-малко. В ъгъла на... Ето едно голямо пак. Много е важно да се напръскат обилно гнездата. Обикновенно седят в ръбовете на този тип чершафи или по този еластик. Ето отдолу какво става. Пръскано е хиляди пъти в този апартамент. Продължаваме да пръскаме от всякъде долния чершаф. Заедно с всички пликове. Ето покрай тръбите още гнездо. В ъгъла още гнездо. В ъгъла на тавана още едно гнездо. Вижда хубаво. Не е малко. След като го напръскам, аз процедирам така. Ръбовете ги завръщам. Напръсквам. На втория ръб още едно гнездо. Не се вижда хубаво. Завръщам. Отдолу дървеници, отгоре дървеници. Общо взето този апартамент е заразил целият вход. След като напръскаме и долния чершаф, както е сгънат, го слагаме върху другите напръскани работи. На всяко нещо, което слагам на купчина, повтарям повърхностно. С още по-долния чершаф процедирам по същия начин. Пръскам равномерно отгоре навсякъде, след което същата процедура с ръбовете. И какво да видим отдолу? Мазало от неща. Следващата стъпка е да се напръскат плътно стените около леглото. Задължително ще наблегнем на контактите. Много важна част от пръскането е да се напръскат плътно пердетата. Изцяло. Като е хубаво да напръскаме и самия корниз. В единия край се вижда, че има гнездо. Трябва целият корниз да се напръска от край до край. Сега ще ви покажа защо са много важни да се пръскат пердетата. Огромно гнездо на пердето, хиляди новоизлюпени дървеници, вече не са толкова бързи. Същото и с другите пердета, обаче зад корниза, ето го въгъла малкото, не знам дали се вижда, дограмите също са задължителни да се пръскат, периферията. По полкасите също има гнезда, плътно. Общо взето апартамент бедствие. Ето го и пердето. Да видите как изглеждат дървениците. Много лошо качество обаче. Пълно е. Напръскали сме стената, прозореца, касата. Долу стената, покрай тръбите, общо взето стените са напръскани навсякъде. Долу ще имаме проблем с багажа. Сега при това положение тези шкафове са задължителни да се напръскават, тъй като са до леглото, а е пръскано стотици пъти.
Общо взето пода да се напръска изцяло също е задължително, защото не умират на момента дървениците, умират в рамките на половин час, за да не се разхождат. Ето я тая вече е пълен букаш. Тия замръзнаха всичките, вече са трупове. Пода е задължителен. Големия проблем в този вход беше вентилатора, който седи там. И през този комин дървениците стигаха чак до 4-ти етаж. В момента сме на 6-тия. Задължително ще трябва да го олееме хубаво. Другото много важно е тези шкафове да се напръска плътно зад тях, за да може да се стече отдолу. Защото най-вероятно има и зад шкафа дървеници. Контакта също е много рисков и тези всичките трябва да се огледат и да се напръскат отзад, защото най-вероятно и зад тях има гнезда. Виждате как се стича зад тях. Отдолу рафчето на микровълновата. Друго важно място е, когато леглото е с метална рамка, да се напръска отдолу. Да няма ненапръскана част на леглото. Нищо, че е метална. За целта ще трябва да го обърнем. Обръщайки го, какво да видиме? Огромно гнездо на контакт. Ще всички тия контакти да се отдават с препарат. Да, отнема време и става бавно, но всяка една кутия трябва да бъде напръскана отвътре. Включително и сака. Долу във ъгъла също е пълно с гнезда от дървеници. Тежък обект. За да сме сигурни, че всичко е наред, отвъртаме дюзата на машината и оливаме хубаво ъглите. Както ви казах, горната част на шкафовете също е задължителна. Хубаво да се стече зад тях. Това пано също е много рисково. 100% има дървеници зад него, затова ще бъде олято. Тапета там е отлепен, пълен е с дървеници. По-надолу също се вижда черната черта, също е пълен с дървеници. След като е напръскана кутия по кутия всичко, отдолу под леглото, махам муштука на машината и малко по-сериозно оливам, за да сме сигурни, че няма да има нищо пропуснато, като движа наляво-надясно. Да, правиме малко наводнение, обаче една обработка и му даваме гаранция на човека, колкото и да не му се вярва. 1 месец гаранция. След като сме готови с тази стая, отиваме в следващата. Тая стая ми отне около 30 минути, тъй като беше много сериозно положението. Следващата стъпка е да я затвориме. След като стаята е затворена, продължаваме наред. Пръскаме касата, стените и периферията на този тип стереопорени плоскости, тъй като са любими на дървениците. Пода също е задължителен да бъде напръскан. Хубаво, плътно. Банята също за всеки случай, защото се вкарват дрехи, кърпи. Ето вижте, тия всичките дрехи са от стаята донесени, всичко ще трябва да бъде напръскано.
След като сме готови с банята, правиме същата процедура. Затваряме да се задушава. Общо взето сме готови с спалнята и банята. Коридора също е напръскан. И влизаме в още по-проблемната стая, която е пълно с легла, футиоли, дивани, все рискови неща за дървениците. Голям гардероб. Тук процедурата е по същия начин. Започваме без да разбутваме леглото от завивките. Първо си избираме едно място, да речеме тука, като го напръскваме обилно с препарат, за да може да слагаме отгоре всички напръскани неща. И започваме. Матраците задължително се пръскат отстрани, отгоре, след което се обръща и отстрани всички ръбове се напръскват недостъпни, като се напръсква и отдолу. Човека каза по принцип, че тук няма дървеници, но ние виждаме при обръщането на матрака една жива. Огромна, наяла се. И така, както казаха, че тук няма живи дървеници, показваме едно хубаво гнездо. В другия ъгъл още едно хубаво гнездо с живи дървеници. Така както няма, има. Задължително и тук се пръска плътно касата. После ще ви покажа защо. Пердетата, горната страна на касата, зад радиатора, корниза, и плътно цялата стена. Ето защо трябва да се напръска и касата. Едно хубаво гнездо. Свалихме и рамката с картината. По нея също има следи от дървеници. Даже и живи. Затова искаме, не искаме, ще трябва да я напръскаме. Задължително и стената зад картината. Също има следи от дървеници. Виждате по периферията. Даже има и жива, която скоро няма да е жива. Следващата стъпка е този футиол. Пръскаме чершавчето отгоре плътно. Отзад, отпред, отдолу, отгоре. Футиола също се напръсква плътно, преди да се разглоби доколкото може. Изглежда е чист. Чист, ама не е чиста, подложка беше под него. Ето е и дървеницата. Много е важно да се наблегне на тия ръбове. Хубаво да се олеят, да се стече препарата, доколкото може. Виждате как прави локвичка. Това е много важно.
В тази стая не се спи, но дървениците тук са дошли, защото е пръскано много пъти. Затова ще трябва и секцията да се напръска отвътре, отвънка, отзад. Футьол е напръскан и отдолу. И сега, за да си освободим место, тези напръскани работи ще трябва да ги прехвърлим върху напръсканото легло. Виждате дървеницата, която ви показах одеве. Пълен блокаж. Върви, спира, върви, спира. Дори като създаваме вибрация, приключва живота си. Обикновено не вадиме всичко от секцията, пръскаме профилактично, без много да наводняваме. Тук също го обръщаме на трака. След като сме готови с тази част, напръскваме вътре в гардероба. Независимо, че има такива работи, просто трябва да сме сигурни, че сме ги ликвидирали. Една да има останала, нищо не правиме. След като сме напръскали всичко в гардеробите, дрехите зад гардероба, всичко е напръскано, свалено, напоено и върнато, за да не пречи. Ни остават дивана с възглавниците. Ще напръскаме и стената плътно зад дивана, долу ниско первазите зад дивана и плътно целия под. Общо взето не трябва да има квадратен милиметър не напръскано. Започваме. След като е напръскан повърхностно дивана, всички седалки се махат, за да може да ги напръскаме и отдолу. Тук имаме умряла дървеница. Нали не беше пръскано уж. Хубаво е да се разпъне отдолу походното легло на дивана, да се напръска обилно, отдолу ръба под облегалката, от всякъде. След което ще обърнем дивана и ще го напръскаме и отдолу. Това са много важни места. Странично. Борбата тук е била с години. Отдолу се напръскват хубаво дървените основи, крачетата в дупките. Отвътре таблите, механизмите. Особено тези места, където плътта се свързва с дървенията. Задължително след като свърша с обработката, настроя, пръскам ъглите на тавана. Повтарям за всеки случай. На всички недостъпни места. Ластика на пердетата, горе основата и касата на вратата, за да сме сигурни, че ето да видите как изглежда една напръскана стая след обработка за дървеници. Наистина все едно е паднала бомба, но няма друг вариант. Не трябва да има, както казах, квадратен милиметър не напръскан. Сега ще ви покажа и другата стая. Ето, и тук е паднала бомба. Няма как. Дошъл съм да свърша работа. След като напръскахме едната спалня, коридора, банята, хола, остава тази част на коридора, която е с гардероби. Ще ги напръскаме отвътре по същия начин.
след като сме готови, пръскаме и тази част на пода. Задължително дрехите на закачалката. И може да кажем, че сме готови.